е най-подходящият момент да ти свърши интернета. Затова добави екстра от А1 с 5000 мегабайта мобилен интернет за 7,99 лева на месец. А освен това, включва и HBO Go, над 5000 часа хитови филми и сериали, директно на любимото ти устройство. И да не забравим, първият месец е напълно безплатен. Само поискай. А1.